И здравейте хора, аз съм Просто и днес теглим томбата в PvP за втори път вече, защото старите победители, първия не се беше съднал за мен, а втория изобщо не ми писа дори в играта, така че ще изтегля други двама, които ще печелят. И да, не гледам кои ще са те. Така. Така. Impressivex. Да, не така. Impressivex. Да. Това е първия победител, който печели първия чест. И Show Gaming BG. Това е втория победител, който ще печели втория чест. Ами, честно на двамата победителя, имате 48 часа да напишете. Ако не го направите, няма да ви дам наградата и ще изтегля други двама. Ами, бяхме просто хора. Чао!